Сега, уважаеми колеги, ние в момента сме на ваканция СПА, виждате в един много широк формат, който формат ще бъде възпроизведен и на друго събитие и ми се ще Иво да каже малко повече за това заедно с Пламен. Този формат, който планираме, ще бъде в още по-голям, както ти спомена, с много партньори. В момента Горян е тук от Коендо, Пламена от Touch Menu, домакините ни от Хотел Бокс по време на ваканция и СПА. Ще се включи още Светослав Георгиев от Хотел One, както и партньори, които ще бъдат от Top Rent-A-Car. Пропускам ли някого или мисля, че от Viva колегите ни също, Огнян Тимчев ще се включат и други изненади, както и гости, които ще допринесат, вярваме, за събитията. Самите събития ги планираме на 26 в Пловдив от 13:30 в Хотел Радисън. Ден по-късно форматът се мести в Бургас, Хотел България, отново 13:30. Надяваме се да имаме едни ползотворни срещи с интересни дискусии, интересни гости и най-вече да дадем възможност да информираме за новите технологии, тъй като информираността е първата стъпка към приемането им. И ефективността бих да допълня към Иво. Добре, може би за един от гостите и лекторите в това събитие, Горян Върбанов, Коендо. Горяне? Ами, приготвили сме някои изненади. В последните 4-5 месеца работим върху една система за тракинг, която смятам, че ще бъде изключително полезна. Ще ви я представим, ще я демонстрираме. Очакваме тя да има много голям ефект върху повишаване на директните резервации. Така че заповядайте да чуете и да оцените нашия труд за последните 6 месеца. Ние самите чакаме тази система с огромно нетърпение. Сигурен съм, че за всички клиенти, тези, които дори са общи наши клиенти, ние можем да добавим наистина стойност. Може да разберем наистина какво, през кой канал влиза и към кой канал ние трябва да вкараме по-големи бюджети и от кой канал пък да изтеглим малко бюджет. Така че с нетърпение очакваме това, но може би да дадем думата и на Христо, който да каже пък за нашето участие, което също на Хотел Бокс ще бъде в Бургас. Здравейте от мен. Ще очаквам колкото може повече хотелиери, истински хотелиери на тези събития, които ще бъдат в 1:30. Искам да кажа, че ще си говорим за едно направление, което малко така хем е доста тясно свързано с хотелската дигитализация, хем не се говори много често за него и това е заснемането, визуалната част, в която ние се представяме хотелите и за това наистина как тя трябва да бъде правилно изпълнена и поднесена на потребителите, защото в крайна сметка в днешно време все повече всичко става визуално, все повече хората възприемат информацията визуално, очакват да я видят такава каквато понякога ни се иска от страна на хотелиерите, но много често не е такава и да си говорим каква точно трябва да бъде тя, под какъв формат, дали трябва да бъде видеоформат, дали трябва да бъде основно снимков материал, дали трябва да бъде, да кажем, нещо смесено между видео и снимки или трябва да бъде панорама. Ще си говорим за тези неща и ще кажем наистина каква е златната среда и какъв е балансът, който ние трябва да спазваме при едно такова заснемане, за да може не да очакваме в началото гости, които да бъдат доволни, привлечени от нещо уникално и накрая да се тръгнат и доволни, да остават лоши оценки в Booking. Ние трябва да поднасяме визуалната част много правилно, много съобразено и наистина пък да не губим от важните акценти, които имаме във всеки един наш хотел. Това е от наша страна. Благодаря, може би съвсем набързо Пламена също да представи нещата, които Touch Menu ще вземе като отношение към двете събития. Споменахме бюджети и веднага след като гостите си изберат мястото за настаняване през един хубав сайт и си направят една прекрасна резервация много бързо и лесно през Коендо, идва мястото на виртуалния консьерж, чрез който хотелите могат да предлагат всички допълнителни продукти и услуги към госта с индивидуално представяне. Тоест, тук вече има един изкуствен интелект, който помага на хотелиера да познава по-добре гостите си, дори и те да идват за първи път. Ще говорим не само за хотелския виртуален консьерж, но и за Destination Guide, който отново да дава информация и да улеснява достъпа до всички атракциони в една дестинация на туриста. Освен за иновации и дигитализация и технологии, ще говорим също така и по доста актуална тема за връзката между бизнес и академичните среди.
партньорството трябва да бъде ръка за ръка, за да можем да имаме един устойчив туризъм. Като говорим за устойчив туризъм, ще дадем и добри примери за развитието на дестинацията във всеки един по време на всяко едно от събитието, както в Пловдив, така и в Бургас. Страхотно, това макро ниво може би е един добър край на тази покана, която ние ще правим за събитията в Пловдив.